Здрасти. Не сме говорили за още изобщо. Защото нямаме никаква идея какво може да направим. Не вярно, аз нямам никакви фенове. Ой хора, в Lidl сме с Боби, там са другите в момента, чакаме на касата. Фен среща на 20. Някакво винаги ти повече ютубери на раната някакво по-лесно да се водят. Колко ли е гадно? Не ме снимай. Що? Това е по... Защото Стефани Касимов ще много мразя. Това е по-истинска кола от истинската кола. Добре, аз сега... Давам ти да я снимаш. Ама някакво не мога, тя ми казва да не я снимам, ти ми казваш да снимам. Не ми пречи. Аз Какво? дам да снимаш. Каза, че не ми пречи. Не, аз между другото до детка към това трябва да тръгвам. Седи колата. Ай, Почти. Фрибай! Тръгни си, това е свободен път. Да. Обаче, ти мислиш, че сме познати, обаче аз го разбирам като приятели, разбираш ли? Аха. Сега аз им чуш, че ти си ми приятел, а ние сме само познати. Или да кажем, за Стефан ти си приятел, а според мен вие сте най-добри приятели. Сещаш се? Аз сменям думите. Дига ги с един клас на... Дигам ги с един клас нагоре, да. Схвана? Ако минавате към Витушка, Ела, твореца, ела тук. елате да си вземете от тия картини, защото са някакви... Някакво лежите, това го знам къде е и живея там. Което е добре. Не, what the fuck. Женски пазар. Пада ти батерията между другото. Да, знам. Може сега аз да снимам. Да, и може. Снима ли сега? Хора, значи, искам да дойдете специално заради мен на фен срещата. Моля. Не, искам да снимам. Там става нещо интересно. Там става нещо интересно. Какво става? Да, някакво нямам си идея какво е това. Но има някакви маскирани... Не Добре маскирани. хора, на Витушка е пълна с някакви интересни неща. Окей. Благодаря, довиждане. Как се радва на захарен памук просто? Ма той е син, бе, човек. Ами да, ама някакво все едно не си виждал захарен... А, да, бе, вярно, ти не си виждал захарен памук. Как да застана? Не знам, планило е така. Все много ядеш. Сиди ролен, дехейте. Анс. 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 Вансе! О, май гад! Добре, набодох се на пръчката ти. Звучи грешно. Анс. Анс. Снимай, снимай. Добре. Има фен среща, която ще се проведе на 20 май. Зиги зад камерата ще бъде там. Мен. Румен от BG Gaming, тя ще бъде на касите. Кравичката от Invaders ще бъде там. Кой ще бъде там още? Бързо, нямаш материя! Йото, Боби DJ. Доста хора ще сме там. Да, елата. Ще се видим на 20. Да. Няма да се виждаме на Какво ние? Ние сме заедно. Чао. 20 май, ей там. Моля, елате. Защото ако не дойдете, ще се разрева.